дълги епизод на Brawl. И аз ви продължа. И здравейте хора, аз съм Анди Анджини. И вчера ще правим най-дългия маратон на Brawl Stars в моят канал. Аз ви пожелавам приятно време. Това се случва рядко. Окей. И хора, след малка пауза се връщам за още няколко игри. Това видео стана малко странно, защото е от изрезани части, но все пак си е маратон и уважавам вашето и уважавам вам да играем на различни игри. Искате ли да играем скоро на зуба? Ако искате, цъкнете тежко лайк бутона, повече абонати, за да ме подкрепите. Аз сега ви казвам, че това видео може да го кача утре, вместо събота. Мога и да не го кача в събота, защото това видео е доста дълго. Ще бъде доста дълго. Това все пак е маратонът. И сега защо си избрах Бали, аз не знам. Искате да направим видео как си показвам рисунките? Ако искате, пишете под коментарите на видеото. Ето, това не се бите. Но малко съм. Пусни си главата, браво. Не напълнка си, това е на късмета ти, моля те поне на сме пето място. Това е късметовиско. Добре, сега е четвърто. Защо пак умрях? Хора, от сега нататък може би ако сте забелязали, че има доста по-рядко видеа. Ето е, че аз вече изискам повече да са по-дълги и да са по-хубави, а и нямам достатъчно време както преди. Ако можете да ме разберете, благодаря. Двеста 58. Три 4000 и така.
О, тихна. И можете да ви кажа сега няколко. Можете да рисувате някакви кори, ако си барате, можете да рисувате Мордекай Ригби, Сони герои, Марвел герои, всякакви такива. Ви предлагам. Всъщност анимационните герои поне на мен доста ме чакат да ги рисувам. Аз имам изписала Мордекай Ригби, това е шоу. Съм посреден, не! Защо? Гати. Минус 2 купи, не ми върви с Барди. Динер е про и вие сте прота, ако гледате това видео. Да видим колко хора са прота. Можете да отидете в каналата на ProBG, ако нямате, ако сте изгледали моите всички видеа, може и Мартин Прейпи. Идвайте. Линк в описанието ще покажа за TikTok-а ми, за да го видите. В линк в описанието има TikTok-ът ми. А вие, ако нямате какво да правите, можете да гледате моите видеа. Това видео може би ще е най-малко 30 минути, защото е маратон и ще е най-дългото видео в каналата ми. Да знаете. 7 минутна за сега. После се... тя се минула, просто ме разкърчи. Тя направо ме размаза. Победиха ни, но второ място също не е зле. За сега, да. Ние вече сме 9 абонати и сме повече от преди. А сега ще ви кажа TikTok-ът ми. Ето го. Сега ще влезам. Аз имам снимка на Майдас, който е от Fortnite, искате. Ето така, казвам се. Моето име е Маймунско А, Харипо 277. Това е моят профил. Имам 804 фоловера. И да. Така, това е. И да. Сега ще направя една видео и ще паузирам видеото за едно, но да попитам Алекс, не иска да играе, защото така ще е по-готин самият епизод. Умрях! А защо снимам с мобизъм ли? Се чудите? Снимам с мобизъм, защото много другите видеа са по-хубаво да си с мобизъм.
Не, беше ужасно, защо ме убиха? Това зла. Не спечелихме, но нищо. Сега за малко ще паузирам видеото. А на вас ви пожелавам през това време да лайкнете видео и да ме подкрепите. Но първо да си отворя бокса. Нищо. Но сега ще паузирам видеото. Сега се връщам. Абонирайте се. Играхме малко с Анди и той трябва да вечеря, тъй че оставаме само ние. И хората не си тръгвайте от видеото, защото ще пропуснете един доста готин част на Brawl Stars.
Тръгваш ли? Да. Добре ли са? Много добре. Много.